В днешното видео ви показвам как да си направите този изключително вкусен хляб, който ще ви върне към детството, гарантирано. Започваме като към маята прибавяме сол, захар и оставяме така без течност. Да, странен метод, но повярвайте ми, всичко ще бъде наред. След като е престояла 15 минути, прибавяме хладка вода и олио и правим гъста каша. Непосредствено след това прибавяме брашното и разбъркваме добре, за да се поема от течността. След това започваме да месим. 7-8 минутки са напълно достатъчни да се получи ето такова много мекичко тесто. Набрашняваме си съд, поливаме с малко олио и оставяме така за 1 час да удвои обема си. Ето може да видите след 1 час супер хубаво пухкаво тесто. Втори път месим, пак така около 5-6 минутки са му напълно достатъчни. Втасва отново, намазняваме си обаче преди това съдът или хартия за печене, в която ще се пече, слагаме го и печем първо на максимална степен, а след това намаляме за около 20 минути. Точната рецепта ще откриете в описанието.